Първият фитнес бранд в България. Съм се вкарал в едно партньорство, което не би могло да продължи. Имах ни 15 000 лева. Здравейте хора, аз съм Радостин Кузманов, основател, собственик и управител на Genesis и добре дошли в официално първото видео в YouTube каналът на Genesis. С това видео стартираме една поредица, която сме нарекли един ден с... В тази поредица може да очаквате един ден с някои от нашите атлети на бранда и също така не непременно атлети на бранда ни, но пък са известни и вдъхновяващи спортисти от България. Така че още сега ударете един палец нагоре за алгоритъмът на YouTube, абонирайте се за канала, за да не изпускате следващите видеа и разбира се, освен тази поредица, очаквайте и други видеа, които са обвързани с това, което цялостно правим като бранд, като behind the scenes на наши фотосесии, разработване на нови колекции и представяне на нови такива. Така че нека да започваме с днешното видео, което очевидно ще бъде с мен. Така че, let's go! И това е моята прекрасна съпруга, Ивка Кузманова. Ива. Здравейте! Която сега ми приготвя една страхотна закуска. Заедно с Ива, както най-вероятно много голяма част от вас знаете, движим Genesis. Тя е моят помощник, една прекрасна жена, която освен че готви прекрасни закуски, помага изключително много в работен аспект. Така че мъже, ето един съвет към вас, намерете си жена, която освен да ви прави закуска, може да ви помага в работата, защото за мен това е едно от най-ценните неща, да имам една жена до мен, която ми помага да се справям по-добре в работа. Ива е човек, който отговаря за съдържанието в социалните мрежи. Тя е нашият креатив директор. Много е креативна, много е прекрасна, много е работлива и изключително мъдра жена. Благодаря, Любов. И сега съм ти приготвила любимата солена закуска. Какво приготвяш, как го приготвяш, въпреки че това авокадо, което сложи, аз го купих сутринта, за съжаление не е от най-прекрасните авокадота. Беше малко, да не използвам нецензурна дума, но беше кафяво. Много кафяво. Да се надяваме, че не е много развалено. Да, приготвила съм, нарича се quesadilla, има тортила, 5 яйца за него, има авокадо вътре, като паста съм го разнесла, защото предава много приятен вкус и чери доматки. Ако ти желаеш нещо още, ще си добавиш вече. Това е напълно достатъчно, това ще ми е претренировъчното хранене, защото след това ще ходим да тренираме. Като обикновено, ние тренираме малко по-късно, но за да може да осъществим по-лесно нещата, днес ще тренираме по-рано. Като по-често, напоследък ми приготвиш тази закуска, но също така по някой път ми приготви протеинови палачинки. Кое ти е любимото? Това или протеинови палачинки? Бих казал, че малко повече това, тъй като напоследък харесвам малко повече солено, но пък почивните дни, като че ли някак сме си запазили събота и неделя за протеинови палачинки. Да. И аз това бих казала, че за солено е топ, така че може да пробвате рецепта, много бързо се приготвя и е много вкусно. Аз ще отговоря на един въпрос, защото в днешния влог това, което ще направя, ще взема няколко въпроса, които сте задали към мен, тъй като вчера пуснахме и в моят Instagram профил и в профилът на Genesis в Instagram, които ако не следвате, между другото, последвайте. Пуснахме въпросник, за да може хората да задават въпроси, на които по-голямата част от тях аз ще отговоря днес в този влог. Така че започваме с първия въпрос. Започвам с първият въпрос, който е по-генерален и е свързан с това, което правим цялостно в Genesis и как всъщност се е зародила идеята. Въпросът е следния. Откъде се роди идеята за бранда и името на Genesis? Ще започна там, че когато бях на 18 годишна възраст и започнах цялостно моята YouTube кариера, както се казва, тъй като най-вероятно по-голямата част от вас ме знаете от моят личен YouTube канал. Тогава исках да създам нещо, което хората, които ме следват, могат да носят. В случая това са дрехи. Тогава намерих един човек, който ми даваше едни потници, изчистени такива, върху които аз си слагах щампа с едно мое лого, един мой облик и тези потници ги продавах на моята аудитория. И тъй като това нещо започна да привлича голям интерес и бързо се изкупиха, с човек, който ми даваше тези изчистени потници, започнахме да си говорим за това, че ще е супер да направим нещо заедно, да изградим по-голям спортен бранд, както си трябва, да не е просто мърч, защото много хора пускат мърч, т.е. неща, които техните последователи могат да носят, но за да изградиш бранд на следващо ниво, вече трябва доста повече усилия и това е нещо по-мащабно. Така че двамата започнахме да градим
учредим първият фитнес бранд в България. И това нещо го пуснахме през 2017 година и както се казва, имаше голям успех, защото не просто беше първото нещо, ами беше нещо, в което аз бях вложил сърцето, душата си, всичките си спестявания на това време. Но за съжаление, малко по-късно, 3 години общо по-късно, както бяхме започнали да работим над това нещо, разбрах, че просто съм се вкарал в едно партньорство, което не би могло да продължи поради много причини, в които сега няма да навлизам. Говорил съм на тази тема в други мои участия в подкаст, също така и наскоро по BTV новините ни взех едно интервю, така че ще оставя линк към интервюто на BTV долу в описанието под видеото. Но понеже нещата не провървяха, изгубих много и емоционално, и психически, и както се казва, и финансово. Покрай тази ситуация и покрай разделянето ни с този партньор, си казах, че няма да оставя нещата до тук, защото това е една моя мечта, още от малък да създам нещо подобно, тъй като пък от малък практикувам спорт и винаги съм си представил, че искам да създам спортен бранд и си казах, трябва да направя нещо ново. И към мен в този период, в който преминавах през това разделяне, ми беше изключително така психически трудно и се тормозех. Всяка вечер и всяка сутрин, когато ставах, към мен идваше думата ново начало, ново начало. И един момент си казвам, чакай малко, какво е това ново начало? Я да проверя в Google думите на английски за ново начало и така започнах да търся и пред мен излезе думата Genesis, която означава точно това, ново начало, началото на нещо ново. И тази английска дума Genesis се заби толкова ясно в съзнанието ми, че си казах, окей, това е нещо, върху което аз трябва да стъпя и да изградя новият бранд, да изградя новото нещо. Реших да променя една буква от това име и така бранда стана Genesis. Та по този начин започнаха нещата, просто защото си казах, трябва да създам нещо ново, няма да се оставя на провала, няма да се оставя на тези негативни емоции в мен, просто продължавам напред и вярвам, че това ново нещо, което е пред мен, всъщност ще бъде по-добро от старото и може би не случайно нещата се стекли така, за да може това нещо да съществува. Така че от днешна гледна точка, 5 години почти по-късно, тази година празнуваме 5 години, бих казал, че точно така трябваше да се случат нещата, за да може да има Genesis и от днешна гледна точка съм изключително благодарен, че тези неща са ми се случили, за да може да бъдем тук, за да може да градим това, което правим, за да може всички вие, които сте част от бранда и пазарувате и подкрепяте това, което правим, да го правите по този начин, да имаме тази мисия, тези ценности и тази визия пред нас. Така че само мога да кажа много голямо благодаря на всеки един от вас, който подкрепя това мое ново начало, което се превърна в нещо повече от просто мое ново начало, но вярвам, че началото на потенциално много хора и много спортисти в цял свят, защото това е нашата мисия, да издигаме потенциал всеки един спортист и всеки може да постига мечтите, които има в себе си. В момента сме в период, в който се подготвяме за една от кампаниите ни в годишния ни план, а именно кампанията за Деня на жената, която е така по-специална за мен. Вече сме обсъдили как ще изглежда, какви ще бъдат визиите за социалните мрежи, като сега ще трябва да изберем по-конкретно снимки за визиите за сайта, за мобилната версия, десктоп версията, след което да ги изпратим на нашата графична дизайнерка и тя вече да подготви самите банери за сайта. Точно така, като за тази кампания, това, което мисля, че и предната и по-предната година направихме, е, че давахме подарък на всяка една дама, към всяка една поръчка с дамски продукти, изпращахме подарък, миналата година картичка с поздрав. Тази година ще бъде книгоразделител, това е твоята идея. Да. Като вече книгоразделителите сме ги пуснали към печатницата, те ги печатат сега, много скоро трябва да са готови и да са много красиви, така да поне визата дигитално, но се надявам и физически да стане много красиво. За съжаление сега все още нямам мостър, която да ви покажа, но да, това смятам, че ще е един много ценен подарък, който когато си четете книгата или пък просто си отворите планера и разделителят е там, да ви напомня няколко ценни неща, които вие притежавате, дами, като качества. Така че да, много се радвам. Защо решаваш, че искаш да добавиш нещо подобно към пратките на всяка дама? Защо смяташ, че е важно и хубаво? Смятам, че е важно и хубаво, защото когато аз лично получавам пратка и вътре има като добавена стойност, просто се чувствам по-добре, чувствам се поласкана, чувствам се специална, че някой е помислил за мен. Дори когато получа пратка, може да няма специален подарък вътре, нещо допълнително, но ако пратката мирише, например, добре, това ме кара да се чувствам по-добре. Жените обръщаме внимание на детайла и за мен е важно и вярвам, че един ден ние ще може също да постигнем максимално добро качество, не само към дамските пратки, но
важно и към мъжките също, защото си мисля, че при вас е добре да се чувстват така по-поласкани, примерно ако има някакво обращение към всеки един мъж. Към всеки един мъж специално обращение. Да, значи ние много гледаме да подобряваме нещата в това отношение, за да може, когато някой си вземе пратката и я отвори, да се почувства по възможно най-добрият начин и това да му се запечата в съзнанието. В случая заради това и правим това, което правим сега за кампанията за Деня на жената. Също така ние това, което правим от вече може би близо година, е, че към повечето пратки даваме подарък над определена стойност. Когато поръчвате над 100 лева, в пратката ви се добавя подарък. Над 150 лева подаръка е с по-висока стойност, защото искаме винаги, когато нашите клиенти поръчват от сайта, да има добавена стойност и когато получат своята пратка да се зарадват на това, което са получили, не просто заради самите артикули, които така ли че са си поръчали, но да има нещо добавено, което да се запечата в съзнанието им, нещо, което да приложат в тяхното ежедневие и по този начин Genesis да стане част от ежедневието им. Тази година в кампанията ще откриете на сайта ни намаление на всички дамски продукти, като намаленията започват от 15% и стигат до 40%, така че кампанията е все още активна. Линк има долу в описанието под видеото към сайта на Genesis. Може да разгледате, ако има останал размер от любим ваш артикул, може да го поръчате на страхотна цена. След свършената работа. Днес тренираме по-рано, както казах, след първото хранене, по принцип по-късно. Защо тренираме по-рано и снимаме видео, време е за един стабилен pre-workout, 300 мг кофеин и други съставки за една брутална тренировка, която днес ще направим. Така че удрям тази една чашка с pre-workout и след малко ще ви покажа как се подготвям всяка за тренировка. И като нормален човек. Ради, как си? Викам просто пий като нормален човек, бе! Жената каза да пия нормално. Капки. С лампа искаш ли? Да. Показвам ви какво имам сака много набързо. Между другото, този сак в момента е изчерпан, не е наличен, защото се продаде изключително бързо, когато го пуснахме, но точно поради тази причина много скоро ще бъде зареден отново, така че го очаквайте. Започваме с шейкър на Genesis. Отскоро имаме и шейкъри. В случая съм си напълнил само вода. Да се хидратирате по време на тренировка, изключително важно. Чисти обувки за тренировка. Здравна подметка, за да може да се изпълняват упражненията стабилно. Един дезодорант, ако мирише много зле, да не се отвръщават хората от мен на фитнеса. И тук в тази мешка на Genesis си държа някои ключови неща, като течен талк, китници на Genesis, разбира се. И също така любимите ми легендарни грипове, които са един страхотен аксесуар в залата, който задължително трябва да използвате, когато изпълнявате търпащи движения, като тяга, като напирания и други подобни упражнения, които са свързани с дърпане. При бутащи упражнения не действат, за тях тогава използвате накитниците. Тези грипове са само за дърпащи движения и са много удобни, защото ще ви повишат изключително много издръжливостта на упражнението, от гледна точка на това, че предмишницата няма да ви се изморява, ще можете повече повторения и разбира се в дългосрочен план, от тук следват и по-добри резултати от към мускулна маса. Сега отиваме към фитнеса и все пак като един истински собственик на бизнес си имам личен шофьор, който ме вози. Абе ти свърли букука, Радостине? Добре ли сте? Как сте? О, благодаря. Студено ли? Не, днес е много добре времето. Днес е супер. И аз съм с готиния Recharge Anzug в сив цвят, който между другото е много добре за колите, защото материята не е толкова дебела. Така че нападайте, все още има останали бройки от сивия цвят конкретно. А виж аз какво съм? И с якито уорми. Уорми якинци, да. Както видяхте, започнах тренировката с ходене под наклонна пътека. Това е начинът, по който загрявам, макар че след това имам още една загрявка, която е по-скоро динамична такава, но на ходенето под наклонна на пътеката идеята му е просто да могат да вдигнете лесната температура и да подготвя тялото за силата тренировка. Сега да преминем към следващата част от тренировката. Ще отговоря на още един въпрос, който сте ми задали в Instagram. Въпросът е следния. Коя беше най-трудната част от създаването на бранда? И това, което ще отговоря, най-вероятно е най-честият сценарий за повечето стартиращи бизнеси или поне малки бизнеси, които не разполагат с голям
капитал. В случая за нас, за мен конкретно най-трудната част бяха финансите. Не знам колко от вас сте запознати с нещата, които съм говорил за тази част от историята на Genesis, но този бранд стартирах с 0 лева капитал. Парите, които реално имах на това време поради стекли се обстоятелства и това, през което бях преминал с предното партньорство, е, че бях останал с пари, които бяха общо взето достатъчно, колкото да отворя фирмата, новата такава, и да мога да регистрирам марката в Патентното ведомство на България. Така че това е, което направих, но големият проблем е откъде ще дойдат пари за първата колекция. Така че това беше най-сложната част, защото реално разполагах с абсолютно 0 лева капитал, колкото и брутално да звучи за първата колекция, но имах голяма вяра, че нещата ще се случат и това, което започнах да правя, е просто да търся варианти за първото производство на тази колекция, къде ще се направи, как ще се произведе. Колекцията се произведе в България и това, което, както се казва, до голяма степен спаси положението, е, че бях намерил човек, който ми съдейства с производство на тази колекция, на който бях споделил това ми ситуацията, бях му казал реално, че съм преминал през нещо, което ме е оставило без финанси, без пари, но му обясних, че съответно ще му се заплати, ако ми съдейства с това да направим колекцията. Просто в началото няма да мога да направя авансово плащане, както обикновено се прави, за да може да произведете колекция дрехи. Обикновено начин е 50% авансово в началото и следващите 50% след като колекцията, продукцията е готова. Така че реално нямаше авансово плащане, започнахме производство на артикулите, започнахме с разработването на мостри и моята идея беше просто да пуснем предварителна продажба, използвайки тези мостри, за да може да ги покажем на хората, да стартираме уебсайт и по този начин да съберем пари за колекцията, която беше на стойност близо 35 000 лева. И честно да ви кажа, аз си мислех, че това е постижимо и вярвах, че ще съберем парите от преордера, само че в последствие нещата не се получиха по този начин. Успяхме да съберем по-малко от 10% от стойността на цялата поръчка, но това, което се случи е, че когато започнах цялостно работата по този бранд, едни мои близки хора в живота ми дойдоха и ми казаха: Радо, искаме да ти дадем парите, които сме събрали от сватбата. Имаха сватба в същата година, в която стартирах бранда. Искаме да ти дадем всички събрани пари от сватбата, за да може да подкрепим твоята първа колекция на новия бранд. Не безвъзмездно, ще ни ги върнеш, когато имаш възможност, примерно след една година, две, но искаме да те подкрепим. И за мен това беше знак, че съм на правия път и че това нещо ще се случи, колкото и невъзможно да изглежда. Така че имах ни 15 000 лева, които разполагах вече от тези хора. Събрахме след това от предварителната продажба около 3000 лева някъде, както казах, по 10% от цялата стойност на поръчката. Обаче след това оставаха да се платят още пари. Така че тук вече трябваше както се казва, да разчитам и на други хора и просто да потърся помощ. Тогава се включиха и родителите ми, и Ива застана до мен, което изключително много повлия за нашето взаимоотношение позитивно в този случай. И нещата по този начин се случиха. Отне време, отне доста притеснения в това отношение, защото представете си, вече са минали няколко седмици от пускането на първата колекция, не сме изплатили още цялата сума за поръчката на човека, който ми съдейства, за да може да я произведем. И за мен беше голямо напрежение, защото все пак на човека трябва да му се плати, пък пари все още няма оставащата сума. Така че беше труден момент в това отношение и това беше най-трудната част, бих казал, защото естествено това е нещо, без което ти не можеш да стартираш бизнес. В случая от днешна гледна точка бих казал, че за да се стартира един такъв бизнес, не са нужни чак такива големи пари, толкова голяма колекция. Разбира се, има и по-лесни начини за тези от вас, които също искате, може би, да стартирате бранд за дрехи, не непременно спортен, просто цялостно да бъдете в тази индустрия. Но, разбира се, отново трябват пари за тази стока, за да може да я продавате. Така че това беше най-сложната част от стартирането на този бизнес. И разбира се, и до ден днешен, когато искаме да правим големи неща и нови колекции, колкото по-големи неща искаш да направиш, толкова повече пари и финанси трябват, за да ги осъществиш. Така че отново искам просто да благодаря на всеки един, който подкрепя бранда, защото без вас нищо от това, което правим и това, което сме изградили за почти 5 години, нямаше да бъде възможно, защото наистина, ако погледнем началото на този бизнес с 0 лева капитал, от буквално нищото, откъдето е тръгнал, до ден днешен това, което е и това, което репрезентира, просто не мога да кажа друго, освен едно голямо благодаря. Днешната тренировка е дърпаща, което означава, че ще тренирам дърпащите мускулни групи в тялото. Това са гърба, задно рамо, бицепс и задни бедра. Това е програмата, по която тренирам в момента. Бутащи, дърпащи. Имам 2 бутащи тренировки за седмицата и 2 дърпащи такива. Като от едно упражнение в случая правя малко повече серии. Това е нещо по-нестандартно, което правя отскоро, тъй като има човек, който в момента ме тренира, за да мога тази година най-накрая да вляза в по-добра форма, отколкото съм влизал. Така че от това упражнение, което е придърпване на горен с крепец, неутрален захват, имам общо 6 работни серии, което е
както разбирате, повече от стандартен. Повечето хора правят около 3-4. Сериите трябва да са за около между 12 и 6 повторения. Започвам с повече повторения, по-лека тежест и така градивно увеличавам тежестта и намалявам броя повторения. Айде, let's go! Време е за следващия въпрос и той е: какви ангажименти имаш като основател и управител на бранда? Това, с което аз в момента се занимавам най-вече като дейност в бизнеса, е, че аз отговарям за по-главните решения, отговарям за комуникацията с доставчици, производители, разпределяне на финанси, бюджетиране за различни рекламни дейности и така нататък, макар че гледам да включвам и Ива, моята съпруга, доста в тези неща, тъй като тя много ми помага и винаги, когато някой може да ти даде различна гледна точка за някои неща, е по-добре, защото истината е, че в миналото съм взимал някои грешни решения, които ако на времето съм я бил послушал нея за тези неща, нямаше да взема тези грешни решения, което, както се казва, е нормално да грешим в бизнеса, но когато можеш да си спестиш грешки само заради второ, трето мнение и така нататък, т.е. когато имаш съветници, това е много, как да кажа, ефективна стратегия за това ти да минимизираш риска, защото човек сам за себе си някой път не може да вземе най-добрите решения, не е и правилно, бих казал. Винаги човек, който има някой като съветник и някой, до който може да се допитва, в дългосрочен план има по-добър резултат, отколкото някой, който винаги гледа да взима сам решенията и си мисли, че той се справя най-добре. Аз това го разбрах доста дълго, тъй като още в началото на бизнеса бях направил една доста грешна инвестиция в огромна колекция дрехи, която струваше много пари, пусна се и на грешното време и това ни попречи да се развием доста. В конкретната година беше голяма спънка за нас, а в същото време Ива ме беше посъветвала това нещо да не го правим, да не предприемаме тази крачка с тази голяма инвестиция. Така че винаги е хубаво, когато има някой, до който може да се допитате и той да ви даде адекватен съвет. Още по-хубаво, когато това е човека до вас. Общо взето това са моите ангажименти в бизнеса. Разбира се, аз гледам да съм в част с всичко останало, което се случва в бизнеса с всички останали процеси. Някои от главните процеси ние сме ги делегирали на външни фирми, като например логистиката. Ние нямаме собствен склад, не изпращаме сами пратките, имаме външна фирма, която прави това за нас. Вече от няколко години работим на този принцип и това е супер, защото в началото на бизнеса година и половина пробвахме със собствен склад, с хора, които да работят в склада, но беше голяма мъка, беше изключително сложно, защото това се изисква определени системи и процеси, които изискват пък голяма инвестиция. Както открихме тази опция да работим с така наречените fulfillment центрове, то, както се казва, направо се родихме. Така че гледаме като един отбор заедно с всички колеги, вече сме общо 7 човека, гледаме да вървим напред, да се движим заедно към целта и да следваме визията. Но това наистина беше, както се казва на български, кавички, game changer за нашия бизнес и за мен. Приключих с тренировката и сега е време за последния въпрос, който ще взема. Въпросът е следния: как избирате кой да бъде атлет на бранда? Т.е. как избирате хората, с които работите, хората, които ви рекламират? Истината е, че много често има хора, които ни пишат и искат да партнират с нас, да ни рекламират и да работим заедно, за което ние много се радваме. Но сега ще ви разясним малко повече как избираме нашите атлети, като Ива е заедно с мен, тъй като тя до голяма степен участва в така нареченият инфлуенсър маркетинг и въобще разпределението на хората, с които работиме по това направление. Първият начин, по който ние избираме хората, с които да работим и, така да кажем, главният фактор, чрез който ние си избираме, е всъщност колко голяма е аудиторията на тези хора. Защото естествено ние търсим нови клиенти, търсим разширяване на това, което правим, така че едно от направленията, по които ние избираме хората, с които да работиме, дали те имат голяма аудитория, дали имат голям брой последователи и колко добре всъщност ангажират тези последователи. Разбира се, гледаме да са в нашата ниша, т.е. в нишата на спорта, на здравословното хранене, здравословният начин на живот. Не искаме да се разпиляваме по всякакви други ниши, но това е единият начин, чрез който ние всъщност избираме с кой да работим. Да. Колко последователи имат тези хора, колко
добре ангажират своите последователи и разбира се какво съдържание качват, защото ако е простотия, ние разбира се не търсиме хора, които са известни чрез простотия, тъй като не искаме бранд да се асоциира с подобен тип съдържание. Да, разбира се, много лесно се разбира, не е важна самата бройка последователи, защото те може да са купени последователи, така че това също го гледаме, нали? В днешно време това много често се случва, виждаме много хора с купени последователи, а заради това много лесно може да се разбере, има ангажираност на постовете и така нататък. Второто направление, защото сега много от вас ще си кажат, аз нямам голяма аудитория, не съм макроинфлуенсър, значи не мога да работя с вас. Не е така, ние обичаме да даваме шанс и искаме да подкрепяме хора, които стартират и се развиват в социалните мрежи, отново в сферата на спорта, здравословния начин на живот, така наречените микроинфлуенсъри, които са автентични, в които ние виждаме потенциал за развитие в социалните мрежи, просто правят уникално съдържание, нас това ни харесва и вярваме, че така ние допринасяме на тях също, защото споделяйки ги през нашите социални мрежи на Genesis, които имат вече не малка аудитория през всичките тези почти 5 години натрупана, вярваме, че ние им помагаме и на тях да се развият още повече от към последователи и също, разбира се, те ни дават едно уникално съдържание в платформата, която да споделяме. Така че, ако вие сте микроинфлуенсър, но имате много желание да се развивате, има, разбира се, шанс да работим заедно, може да се свързвате с нас в Instagram профила на Genesis, на имейла на Genesis, който е официалният имейл и нашият екип ще ви отговори, дори да не може да работим заедно, пак ще ви бъде върнат отговор. Тоест, едно от нещата, които ние гледаме конкретно за хората, които нямат голяма аудитория, е дали те могат да създават уникално, автентично съдържание, което ние да качваме в нашите социални мрежи, като Instagram, TikTok и така нататък. И разбира се да бъде полезно, както ти каза, да не е с простотия, защото в днешно време има толкова много креатори, би ги нарекла, защото все пак те отново измислят съдържание, но просто е така съпроводено от простотия и никой не го вълнува. Тоест, вълнува го, но просто, как кажа, не допринася за живота ти по никакъв начин. Така че ние искаме да бъде полезно, да бъде интересно и автентично. И винаги при едно партньорство аз бих добавил, че е важно да гледаме какво и едната и другата страна допринасят, защото за да може едно партньорство да е успешно в дългосрочен план и да е ефективно и за двете страни, винаги трябва и едната и другата страна да допринасят. Казвам го, защото много често, както казах, свързват с нас хора, които искат да работят заедно с бранда и да го рекламират, но те го правят повече от гледна точка на това, че искат да получават, примерно, безплатни дрехи или нещо друго и не са измислили дори какво всъщност могат да допринасят за развитието на нашия бранд, т.е. те нямат отговор на този въпрос. Така че винаги, когато се свързвате дали с Genesis или някой друг бранд искате да работите, винаги вие трябва да знаете каква стойност ще допринесете вие за конкретната фирма, за развитието на този бранд. Защото винаги трябва да има отговор на този въпрос. Какво ще получавам аз като инфлуенсър и какво ще получава съответната фирма, съответния бранд, за който аз ще работя един вид и ще получавам нещо в замяна. Надяваме се този отговор да ви е бил полезен на всеки един от вас, който иска да си партнира с независимо дали Genesis или някой друг бранд. И също така този влог да ви е харесал. Дойде време да го приключим. Дайте палец нагоре, ако е така, не забравяйте, защото това подкрепя алгоритъмът на YouTube. Канал е нов, така че това ще помогне изключително много. Абонирайте се за канала, за да не изпускате следващото съдържание, което ще бъде с много интересни наши атлети, не само такива, както споделих в началото. Ще каним и известни личности в сферата на спорта, които ще вземат участие и ще се видим в следващия влог. До скоро!